хубав матч. С положение, с голове. Мисля, че заслужена победа за нашия отбор. Най-накрая така постигнахме тази желана победа. Мисля така, че след всичките, повечето мачове ни бяха хубави, с положение, но просто не можахме ги реализираме. Днес мисля, че си реализирахме положението. На липса на късмет ли ги отдаваш това, че не побеждавахте в предишните мачове? И да, аз казах още на предните интервюта, че е липса на късмет, понякога липса на майсторство в завършващата фаза, но днес се радвам, че така си реализирахме положението и победихме. Напълно заслужено. Как се играе в това тежко време, температурата бе много топло? Много тежко беше. Ние се изморихме через и двата отбора накрая, но пак показахме характер днес и мисля така, че заслужена победа за нашия отбор. Имаше истории. Може ли да кажеш какво се случи при ситуацията, когато се показаха червени картони? Нямам представа. Аз бях с гръб, видях, че нещо стана. Мисля така, че не знам, някакво заяждане от страна на ваден футболиста или на Тони Силва, не знам какво се случи точно. Трябва да го гледаме да видим, ако има повторение, нямам представа. Как се видя състава на ЦСКА, по-силен ли е този, който победихте последния кръг от предобни? Мисля, че отбор на ЦСКА така днеска показва добра игра, но мисля, че ние с една идея бяхме по-добри. И така наистина, ЦСКА си ЦСКА, няма какво да ги коментирам, изключителен отбор, но така много съм радостен от победата на нашия отбор и показваме така характер и зарадихме хората, които дойдоха да ни подкрепят. Появихте информации, че има напрежение между част от играчите и Петър Пенчев. Може ли да коментираш и тази тема? Това са глупости, няма такова нещо.